Там апостол Петър казва, преди всичко, знайте това, че в последните дни ще дойдат присмиватели, които с подигравките си ще ходят по своите страсти и ще казват къде е обещаното му пришествие. Защото откакто са починали бащите ни, всичко си стои така, както от началото на създанието. Нищо не се е променило, казват те. Защото те своеволно не признават това, че чрез Божието Слово от начало е имало небе и земя, сплотено от водата и сред водата. Това четем в Битие, как първо имало вода и водата е разделила атмосферата от земята и след това водата се отдръпнала и се появили и континентите. И продължавам от 6 стих нататък. Но пак посредством тях тогавашния свят, потопен от водата, загина. Така че водата в началото беше инструмент на Божието съзидание, а след това се превърна в инструмент на Божието разрушение по време на Ноевия потоп. И 7 стих. Така със същото слово и днешните небе и земя са натрупани за огън, пазени до деня на страшния съд и погибелта на нечестивите човеци. Още и това нещо да не забравяте, възлюбени, че за Господа един ден е като 1000 години и 1000 години като един ден. Господ не забавя това, което е обещал, както някои смятат това за забавене, но заради вас търпи дълго време, понеже не иска да погинат някои, а всички да дойдат до покаяние. А Господният ден ще дойде като крадец, когато небето ще премине с бучене, а стихиите на жежени ще се разпаднат и земята и каквото се е вършило по нея ще изчезнат. И така, понеже всичко това ще се разпадне, какви трябва да сте вие? Трябва да водите свят живот и в благочестие, като очаквате и купнеете за идването на Божия ден, когато небето възпламенено ще се разпадне и стихиите на жежени ще се стопят. А според обещанието му, очакваме ново небе и нова земя, в която да живее правда. Затова, възлюбени, като очаквате тези неща, старайте се да бъдете чисти и непорочни пред Него, с мир в сърцата си и смятайте дълготърпението на нашия Господ като средство за спасение. Амин. Смятайте дълготърпението на нашия Господ като средство за спасение. Тук, в тази глава, апостол Петър говори за второто идване на Исус Христос, така че нашата тема днес е Господ идва. Господ идва и това е една тема, която се появява в цялото писание. Не знам дали знаете, но тази тема е още по-често срещана в писанието, отколкото темата за първото идване на Исус Христос. Някой е изчислил, че в Стария Завет има 1845 препратки към второто идване на Христос. И в цели 17 книги на Стария Завет, то е една от основните теми. Колко са още книгите на Стария Завет, извинете? Колко са книгите на Стария Завет? Да? 39, точно така. От 39 книги, почти половината от тях, второто идване е централна тема. В Новия Завет, във всички 260 глави на Новия Завет, има цели 318 препратки към второто пришествие на Исус Христос, или с други думи, един от всеки 30 стиха в Новия Завет говори за това велико събитие. Съотношението между стиховете, които говорят за първото и за второто идване в Библията, е 1:8. За всяко споменаване на първото идване има 8 споменавания на второто идване. Така че виждате как всички библейски автори, тези 40 човека, които са написали всички тези 66 книги в Библията, говорят за едно и също. Христос дойде, но той ще дойде втори път. И за това говори и апостол Петър тук, след като е говорил за това, че ние трябва да затвърждаваме своето призвание чрез изявяване на добродетелите на християнския живот, чрез следване на писанията и мъдростта на пророците от Стария Завет, на апостолите от Новия Завет, това за което говори в първа глава, след това той ни напомни за това, че и днес, както и в миналото, има и ще има винаги лъжи учители и те са много на всяка крачка. Ето вижте как тук завършва трета глава с темата за второто идване на Исус Христос. И в началото на тази глава, в четвърти стих,
Той цитира един от аргументите на лъжеучителите за това, че второто пришествие на Христос няма да дойде. Те казват, всичко се стои така, както е било от началото на създанието. Всичко се стои така, както е било. Нищо ново под слънцето. Този рефрен, като че ли обикновено използваме, за да опишем монотонността в живота. И наистина много неща се повтарят в човешката история. Както и в зората на човечеството, така и сега има много скърби, много болка, има, разбира се, и радости от време на време. И все пак, казва Петър, много неща се променят. Ние живеем под знака на колосални промени. Колосални промени. Света преди потопа, например, казва Петър, е бил много различен от света след потопа. Преди потопа атмосферата е била по-различна. Тя е била много по-благоприятна за живота. Тогава растенията, животните, дори хората са били по-големи. Растителността е била повсеместна, не е имало пустини, не е имало ледници, не е имало ледникови периоди в началото преди потопа. Животинският свят първоначално е бил не толкова разнообразен, не е имало толкова много подвидове, но за сметка на това пък е имало динозаври. Хората също са живяли много по-дълго. Най-дълго описаният живот в Библията е живота на Матусал, който е живял точно така, 969 години. Можете ли да си представите 969 години на тази земя? А колко е живял Адам? Знаете ли? 930. Днес Библията казва, ние живеем към 70 години, където има сила и 80, видяхме някъде и 90 и 100. Пет се казва, че лекува в болницата в Англия 110 годишни и така нататък, 112. Там, където е напреднала медицината, хората живеят повече. Тук имаме едно списание, което получаваме, за което сме абонирани като църква, на което препоръчвам горещо, може да го вземете, както и други книги, разбира се, от библиотеката на църквата, в което има страхотни истории за времето от преди потопа и непрекъснати открития, които учените креационисти откриват, с които доказват, че Земята е млада, че потопа действително се е състоял и че ние сме създадени от един космически разум, наречен Бог, а не следствие на един дългогодишен еволюционен процес. Така че времето от преди потопа е било различно и не е вярно, че всичко е така, както е било преди. Потопа е довел до много катаклизми в природата, до създаване на новите континенти, до подвидове в животинския свят, до подвидове в растителния свят, до появата на стихии, за които Петър говори тук, като вятър, дъжд, градушка и така нататък, до появата на периодични земетръси, наводнения, пожари. Всичко се променя, света се променя с бързи темпове, но най-великата промяна ще бъде явлението на Господ Исус Христос, както по времето на Петър, така и днес много хора се присмиват, когато говорим за деня на Яхве, когато говорим за това, че той ще дойде като крадец, както пише Петър в 10 стих. Обвиняват ни, че хвърчим в облаците, говорим за вяра, за спасение, говорим за спасение на душите, за вечен живот. Винаги ще има такива присмиватели. Един професор в Богословския университет преподавал за последното време и какво ще се случи, какви събития ще придружават идването на Исус Христос. И в богословието има най-различни течения, знаете, за това точно как ще се случат нещата, кога ще се случи голямата скръб, дали грабването на християните ще бъде преди голямата скръб и големите страдания, или след нея, или по време на голямата скръб, дали милениума или хилядогодишното царство ще настъпи преди или след съда. Има най-различни гледища, които имат най-различни сложни имена, предмилениално, следмилениално и така нататък. И този професор говорил за всички тези гледища и един студент стоял така, накрая с кръстосал в ръце, седнал и казал АСУ. Професорът казал, какво значи това?
И студента казал: аз съм объркан. И професор казал: объркан не започва с У. Студента казал: не знаете колко много съм объркан. Много често и ние, християните, сме прекалено объркани от всички тези различни теории в богословието. Но няма нужда да се задълбаваме толкова много за това точно как ще станат нещата. Важно е да знаем, да очакваме, да гледаме в бъдещето. Бог се знае работата, Той ще нареди всичките събития. Да вярваме в това, защото Библията ни съветва така. И невярващите, като гледат нашата вяра, казват: тези не са добре, ми те хвърчат в облаците, говорят непрекъснато за спасение на душите, за второ пришествие. Обвиняват ни, че нямаме здрава почва под нозете си. Но нали и най-здравата почва под нозете ни се рони толкова бързо? Само до преди 25 години ние живеехме в затвора на тоталитаризма, вярвахме и очаквахме, че ще има трета световна война. Така ли беше? Ето днес живеем в един съвсем друг свят. Вече не ни плаши толкова трета световна война, макар че всичко става. В момента отново вървим май към студена война. Но по-скоро сега ни плаши неограничената от разума или от съвестта свобода. Или това, което наричаме свободия. Тази свобода, която се превръща в новата тирания. Тиранията на 21 век е тиранията на хуманизма, която забранява различни мнения, тиранията на мнозинството. И ние като християни виждаме как в университетите, в училищата е забранено да се говори за Исус Христос, забранено е да се говори за вяра. Нещата се променят. Променят се и технологиите. Те също се движат главоломно напред. И днес ние не можем да си представим света без интернет, без мобилни телефони. Някой да няма мобилен телефон тук? Аз познавам само един човек, който няма мобилен телефон. Не можем да си представим. Има. Ето още един. Но в Италия имаш, нали? Само в България нямаш. Добре. Не можем да си представим дори вече света без климатици. А само до преди 50 години, нека да си спомним, че не във всеки български дом имаше телевизор, да не говорим за цветен телевизор. Днес живеем в глобалното село, и въпреки това, света е раздиран от противоречия и ужасно фрагментиран. Това е днешния свят и той е много различен. Така че на първо място ние живеем под знака на глобални промени, на колосални промени. На второ място, всяко нещо, което има начало, има и край. Всяко нещо, което има начало, има край. И това е общо валиден природен закон. Всяко растение или животно се раждат и умират. Всеки човешки живот има начало и никой не се съмнява, че един ден ще достигне до своя край. Може човек да не го иска, може да не иска да говори за това, да не иска да мисли за това, може да не иска да ходи на гробищата, но края идва. Същото и с градовете. Ние строим здания, едно от друго по-прекрасни, по-внушителни и се надяваме те да прибъдват за поколенията. Но рано или късно те се превръщат в руини. Преди две седмици бяхме в Свищов с моето семейство, с част от моето семейство и там ми попадна една брошура, в която прочетох, че този град до 1810 година е бил цветущ и проспериращ. Един от най-цветущите градове в България. Но 1810 година е изпипелен от руската армия по време на поредната руско-турска война. Изгорени са и двете църкви в града. 1810 година. Какво да кажем за Варна? В момента тече ремонт на града и може би някои от вас знаят, че именно по време на този ремонт откриха под Ларгото на Варна стара крепостна стена на града. И ние всички ахкаме и се възхищаваме на това, което са строили нашите предшественици и се стремим да запазим тези археологически разкопки, да ги развием, да ги превърнем в туристическа атракция, но не се замисляме и не си даваме сметка, че всъщност именно тези атракции са се превърнали в руини. Всичко един ден се разпада, всичко бива погребано и следващото поколение живее над него
и всичко се превръща в развалини. И не само градовете, нека да се огледаме около нас. Изчезват народи, изчезват империи. Един ден ще умре цялото човечество, казва апостол Петър. Не само това, науката вече е доказала, че Вселената ще умре, защото Вселената се разширява по закона на ентропията. И ние знаем, че това ще стане, когато Господ Исус дойде в своята слава. Така че живеем под знака на колосални промени. Всяко нещо, което има начало, има и край. И на трето място предстои идването на Господ Исус в слава. В 10 стих апостол Петър предупреждава читателите си, че Господният ден ще дойде като крадец, когато небето ще премине с бучене, а стихиите на жежени ще се стопят и земята и делата по нея ще изгорят. Делата по нея, всичко това, което виждате, тези сгради, тези къщи ще изчезнат, ще престанат да съществуват. И това, казва Петър, ще стане внезапно. Но то ще бъде предшествано от други събития. Преди то да се случи, други неща ще се станат. И това са признаците, за които говори апостол Петър, които ще предшестват, всъщност, второто идване на Исус Христос. Кои са тези признаци, за които говори не само Петър, но и на други места четем в Божието Слово? На първо място, криза в отношенията между народите. Матея 24 глава, 6 и 7 стих казва: и ще чуете за войни и слухове за войни, и по-нататък ще се повдигне народ против народ и царство против царство. И наистина, непрекъснато до нас достигат слухове за нови и нови войни. Знаете ли колко войни общо е имало през целия 20 век и до 15-та година на 21 век, до ден днешен? Колко войни според вас е имало за тези 115 години? 70. Други предположения? Да ви кажа ли колко? 263 войни за тези 115 години. Само за 20 век във войни са умрели 160 милиона човека. Днес само на 500 км от Варна се води нова война. Войни е имало и продължава да има, и това е също белег за предстоящото идване на Исус. На второ място, освен криза в отношенията между народите, виждаме и икономическа криза. В Евангелието на Матей отново, в 7 стих на 24 глава, Исус предупреждава, че на разни места ще има глад. Ще има глад. Населението на земята расте непрекъснато, а източниците за прехрана не растат толкова бързо. Един на 9 човека страдат от недояждане и повече от 3 милиона деца умират всяка година от недохранване в света. В Европа през 20 век имало два големи периода на глад, от 16-та до 20-та година и от 40-та до 47-та, без да броим гладомора в Украина, 32-33-та, а също и след войната, когато умират 8-10 милиона украинци и по различни изчисления 500 до 800 хиляди българи, бесарабски българи, които живеят в Украина. Така че, освен криза в взаимоотношенията на народите, предстои икономическа криза и ние сме в такава, но тя ще се задълбочава като предвестник на второто идване на Исус Христос. На трето място, криза в природата. Криза в природата. Матей продължава и казва, на разни места ще има, освен глад, и трусове. Ще има и трусове. И Господ Исус предсказа много земетресения и други подобни явления в небето. Би трябвало земетресенията вече постепенно да намаляват и да изчезват, тъй като земната гора изтива и се втвърдява. Но не виждаме такова изчезване на земетресенията. Напротив, ето, преди малко се молихме за едно страховито земетресение в Непал, отнело живота на толкова много хиляди души. Земетресенията може би се увеличават, но не можем да кажем със сигурност това, защото измерванията са само от 100-120 години. Ние не знаем какво е било преди това. Можем да разчитаме само на спомените на предишните поколения, но Библията казва, че тези земетръси ще са характерни за времето преди идването на Христос, наречено
голяма скръб. Защото, казва Марк в 13 глава, 19 стих, през онези дни ще има такава скръб, каквато не е имало досега от началото на създанието. Освен криза в природата, икономическа криза, криза между народните отношения, казва Божието Слово, ще има и духовна криза. И, както и апостол Петър ни предупреждава, тя ще е свързана с наличие на много, много лъжеучители. Днес хората повече от всякога са объркани на кого да вярват. И докато бях в болницата, Божидар ми каза, всеки претендира, че той е представител на единствено вярната религия. Вече не знам на кого да вярвам. Наистина хората тичат и вярват на всякакви гурута, на псевдолидери, на псевдомесии, които изместват и засенчват образа на Господ Исус Христос. И това също е признак за последното време. Освен духовната криза, криза в природата, в взаимоотношенията между нациите и в икономиката, един друг признак за последното време е създаването на еврейската нация. На 14 май 1948 година по решение на Организацията на Обединените нации бе създадена една независима еврейска държава и това беше само по себе си чудо. Защо казвам, че това беше чудо? Ами защото тя не беше съществувала цели 2535 години от времето, когато Израел беше отлечен в плен, 587 година преди Христа, до 1948 година нямаше държава Израел. И беше чудо, че други нации, а не самите евреи всъщност, направиха така, че тази нация отново да съществува. Това беше в изпълнение на библейско пророчество, защото Исус, когато беше на земята, каза, че Израел е изсъхнала смокиня, изсъхнала смоковница. Но има друго пророчество в Библията, в Езекиил 36 глава, което казва, че Израел ще започне да се раззеленява. И разбира се, някои богослови смятат, че тук Исус говори не само за нацията Израел, но за всички вярващи. Защото Израел е преобраз на цялото Божие семейство. Но така или иначе, второто идване на Христос е пред прага тогава, когато Израел започва да се раззеленява. И ние виждаме как наистина чрез благовестие повече и повече народи стигат до Библията. Смята се днес за Израел, че вярващите в Израел са били днес са много повече, отколкото са били в миналото. Ако през 1967 година е имало по-малко от 200 християни в Израел, днес те са 15 000 и продължават да се увеличават. 15 000 евреи днес в Израел, не говорим за евреите извън Израел, вярват в Ешуа и това е много повече дори от повярвалите по времето на Деяния на апостолите. Шестият признак за идването на Исус Христос, който четем, за който четем отново в Матея 24 глава 29-30 стих, е и са знаменията в небето. Там се казва, а веднага след скръбта на онези дни, слънцето ще потъмнее, луната няма да даде светлината си, звездите ще падат от небето и небесните сили ще се разклатят. Тогава ще се яви на небето знамението на човешкия син. И накрая, както казах вече, проповядването на Евангелието на всички народи е също един признак и белег на последно време. Марк 13:10 казва, обаче трябва първо да се проповядва благовестието на всички народи. Разбира се, ние не можем да бъдем сигурни, че то е проповядано на всеки човек и че всеки човек вече е чул благата вест, но, както казва Павел, когато говори за благовестието, което е било проповядано на всяко създание под небесата, той има предвид по-скоро, че представител на всяка нация е чул вече благовестието и ние можем да сме сигурни и днес, още повече, в века на глобалното село, че благовестието може и ще достигне и достига до всички хора, до най-отдалеченото кътче на света. Така че, второто идване на Исус Христос наближава. И може би той е много по-близо, отколкото всеки един от нас предполага. Когато пътуваме с кола, на страничното огледало обикновено виждаме образа много по-близо, отколкото
извинете, виждаме го по-далече, отколкото той всъщност е. Така ли е? Тези от вас, които са шофьори, могат да кажат. На някои огледала дори пише, образите всъщност са по-близо, отколкото изглеждат. Така че внимавайте. Също и с второто пришествие. То е по-близо, отколкото изглежда. Така че нещата вървят с гломоломна скорост и всяко нещо, което се е родило, един ден ще умре, казва Библията. И на трето място предстои идването на Господ в слава. Виждаме всички тези събития, които предхождат самото идване на Исус Христос. На четвърто място обаче има още едно нещо, което трябва да се случи преди да дойде Господ Исус в слава. И то е предстоящото идване на Антихрист. Идването на Антихрист. И света сякаш сам подготвя почвата за неговото идване, защото тази всеобща природна, икономическа, социална, духовна криза всъщност принуждава всички нации да търсят обединение. След разпадането на този обаче двуполюсен модел, който беше до 1989 година, виждаме как сега една от тези нации, Съединените щати, вече се отдръпва от ролята си на световен лидер. И на нейно място идват други нации, които претендират за световно лидерство. Днес има три нации или групи от нации, които са претенденти за това лидерство. И това са Европейския съюз, Китай и Русия. Според много наблюдатели, столицата на Антихрист ще е Брюксел, тъй като в Брюксел сградата на Европейския парламент е така проектирана, че да наподобява незавършената Вавилонска кула. А в Библията има пророчество за това, че Вавилон ще бъде възстановен. Според други обаче, Антихрист и неговата столица, неговото седалище ще бъде в някоя страна, която притежава зареждата на петрол, която е богата на петролни находища. С оглед на последните събития, мнозина наблюдатели сочат Русия като място, откъдето ще дойде Антихрист. Но това може да бъде, разбира се, някоя арабска, мюсулманска страна. Кой е Антихрист? Антихрист, според Библията, е звяра, който излиза от морето, което е символ на народите, които непрекъснато се вълнуват и не могат да намерят мир. Четем за това в Откровение на Йоанна, последната книга в Библията. И с Антихрист света ще се опита последно да реши своите кризи, да намери изход от своите кризи със собствени сили. Само че няма да успее да го направи, защото нашият Спасител ще дойде не от морето, а от небето. И той се нарича Исус Христос. Но когато дойде Антихрист, в 13 глава на Откровение, първи стих, той е описан като носещ 10 корони на главата си. И тези 10 корони всъщност са символ на една пълна и неограничена власт. Неговата пропаганда чрез медиите ще бъде оглушителна, ще бъде убедителна. Той ще бъде уважаван, ще бъде ухажван от всички. Ще го следят със всеобщо удивление, така както днес следят Путин или както преди време са следели Хитлер, но Антихрист тогава ще се самозабрави и ще се обяви за Бог, ще поиска да бъде обожествяван и обожаван, и когато вярващите откажат да го направят, тогава ще започнат преследване и гонения на вярващите, и това ще стане през втората половина на неговото управление, наречена голяма скръб, втората половина на голямата скръб. Затова и Петър тук в трета глава на 2 Петрово призовава нас, християните, към дълготърпение и към святост. В 11 стих той казва: трябва да водите свят живот в благочестие, като очаквате и желаете идването на Божия ден. Водиш ли свят живот? Живееш ли в благочестие? Очакваш ли идването на святия ден? В 14 стих той продължава и казва: старайте се да се намерите чисти и непорочни пред Него с мир в сърцата си. Ние можем да имаме мир само тогава, когато сме чисти и непорочни пред Него. И тогава, когато дойде този Антихрист,
ние вече можем да знаем, тогава Христос ще дойде внезапно, отново ще ни изненада. През 1241 година татарите завладели Краков, Полша. В този град отмервали времето не чрез звъна на камбана, а чрез тръбен зов, чрез тръбен звук. И когато идват татарите, една татарска стрела, изстреляна от някой татарски воин, пронизала тръбача точно по време на тръбния зов и прекъснала сигнала. Затова до ден днешен на обяд по полското радио всеки ден се чува същия прекъснат по средата звук. Краят на света обаче ще дойде внезапно. И той ще дойде при сигнала на тръбата на Гавриил. И тогава няма да има стрела, която да прониже Гавриил. Този сигнал ще отиде до края и неговата песен, той ще завърши песента си. Тогава, когато дойде Исус Христос, няма да има никой, който да прекъсне този сигнал и това ще стане внезапно. Това ще стане изведнъж. Като крадец, казва апостол Петър. И когато дойде нашият славен Господ Исус Христос, той ще премахне властта на Антихрист, ще установи своята власт и своето царство на правда, на мир и на радост в Святия Дух, казва Божието Слово. И знаете ли, това идване ще е коренно различно от първото идване. Тогава, първия път, той дойде инкогнито, като едно бебе в Витлеемска ясла. Сега ще дойде в своята слава. Тогава дойде като слуга, сега ще дойде като господар. Тогава дойде като един сеяч на доброто семе, сега ще дойде като един жатвар. Тогава дойде като един работодател, който даваше работа на всеки. Днес го очакваме като един, който ще дойде да търси сметка за свършената работа и да въздаде правосъдие, да накаже и да раздава награди на тези, които са свършили неговата работа. Преди той беше спасител, сега ще дойде като съдия. Преди беше Божия агнец, който проля кръвта си за нас. Сега ще дойде като лъва от Юда, който ще порази враговете си. Преди дойде, за да живее сред нас. Сега ще дойде, за да ни вземе горе при себе си в своето небесно царство. И когато това стане, подигравателите ще замлъкнат. Христос ще се смее последен. Обвиняващите го, че се бави, ще го молят да забави съда над тях. Мразещите Исус ще поискат милост, но ще получат осъждение. Лъжеучителите ще се каят, но ще намерят погибел. В 6 и 7 стих Петър казва, че както преди време света загина потопен от водата, така и днешните небе и земя са пазени, но този път за огъня, съхранени до деня на страшния съд и на загиването на нечестивите човеци. Божието Слово ни обеща, че вече няма да има втори потоп, но този път ще дойде нещо още по-страшно. Огъня, съхранен до деня на страшния съд и на загиването на нечестивите човеци. Какво обаче да кажем за вярващите? Вярващите ще ликуват, ще се радват, ще празнуват, защото човек се радва тогава, когато очаква някого, когото обича. Има ли някой друг, който заслужава повече нашата любов от нашия велик Спасител? След малко ние ще приемем и ще участваме в Господната трапеза. С Господната трапеза ние се спомняме за страданието на нашия Господ, за смъртта на нашия Господ. Но не само това, ние гледаме и напред, защото тя ни говори за онази велика Господна трапеза на небето, която ще имаме в Неговото присъствие, на която ще има милиони вярващи, на която ще има прекрасни блюда, които никога не сме сънували, че съществуват, където ще празнуваме заедно в новото небе и в новата земя. Така че
Историята върви към своя неминуем край. Предстоят велики събития. Ние вървим напред през изпитания към слава, през страдания към радост. Затова Петър ни напомня думите, изговорени по-напред от святите пророци и заповедта на Господа и Спасителя, дадена ни чрез изпратените ни апостоли, когато четем във 2 стих на 3 глава, а именно да се намерим чисти и непорочни пред Него. Да се намерим чисти и непорочни пред Него. Защото Господ идва. Господ иде. Нека да се помолим.